Марто е. И... Обратно съм с... още Флорислава. И... Джойнах сървъра. И видях, че има малко промени. Отнеме малко време, но схванах защо. Това е Halloween апдейт. Halloween е скоро. О, и също има нови перкове, как да ги нарека. Ами, ще ги изберем и ще ги тестваме. След като приключи тези, карта ми е толкова готина. Оп, забравихме да се включим. Така. Изглежда много яко. Няма да лъжа. Вау. Блокчета се бъгнаха. И така, да започнем с Curse of Blindness. Оп. Окей, така е по-добре. Jump Scare Potion. Какво е това? О, натравям ги. И някой ме заслепи. Този апдейт е много як. Ще съборим тази. Да се опитам да я съборя. Не, къде изчезна? Ето те, идвай. Идвай. С нея не се получи, дано се получи с него или пак с нея, нямам си представа. За малко да падна и... Паднах. Ще вземем така, така и така. И нов рунд. Тези заслепяващи мисля, че действат. Не знам дали много, но тази карта е много яка. О, чест. Има няколко честа. Защо има честове? Дали се отварят? Или не се отварят? Изпробваме дали ще може да повалим този. И... успяхме. Не, ме заслепявай! О, яко. Всъщност... не. Ще направя... така. Мисля, че... тази Scare Potion е нещо като предишния плеер, лаунчер и ще накара да ги оплашат, те ще скочат назад. Май. Не знам, нямам си представа дали това ще стане. Още не съм я тествал. Поне не видях какво стана. И да видим и разберем, защото така. Трябва да разберем. Защото сме любопитни. Те ще свършат ли накрая? На какво съм про?
Аз съм в този сервер доста. И да почнем отново. Чакаме. Оп! Така. Оп. Това какво прави? Ще го натровим. Още. Добре, значи трябва да чакаме ефекта му да свърши. И за малко да паднем в тази малка дупчица. Може да падате през такова стъкло. Само да знаете, може да падате. Имаме само този буст. И са останали 4 човека. Това е прецакващо място. Разбрахме. Оп! Двама останаха. Само аз и този. О! Напрегнато е. Молеш честа. О! Уау! Ако отворя това, значи ми дава награда, което е много яко. Не исках това. О, айде. Знам, че ще паднеш. Точно за това ви говоря. Хаштаг ProLife. И победихме. Добре, още един рунд. Това е много яко. Мисля, че няма да си сменяме перковете, защото... Не знам, те са добре. Оп! Ще обръщам повече внимание на тези честове. Не! Защо направих тази ужасна грешка? Нека да видим, може би ще можем да... Това не мисля, че действа много. Опа, не го махнахме. Айде. Така. Тази къща от тикви изглежда много странно. О, как обичам тази нова карта. Кой ли ще падне, кой ли ще спечели? Никой не знае. Оп, 3 са. TNT-то ще разруши всичко. Сега той идва. Пуска му пилета, които ще експлодират. Де. Още TNT. Леле, какъв напрегнат матч. Той ги отрови. Не, всички се отровиха. Както стана. Да не би този да е пуснал отрова на двамата и единият от двамата да е пуснал отрова на него. Може би да. И този май ще падне.
Знаеш, останаха двама отново. Залагам на този. Не. Как можех да направя такава тъпа грешка? Той беше с по-нависоко. Естествено, че ще падне по-късно и така ще спечели. Защото който падне губи. Добре, това вече ще е последната игра. Да се надяваме без провали. Без никакви провали. Окей. Почваме. На това, дори не знам защо съм тук. Ще отида на друго място. Най-накрая. Съкровище. Искам още. Дай ми още. И няма още. Яй! Опасно. Махай се. Сега. Но. Малко да паднем в онази малка дупчица. Ще бъде различна. Идеално. Той падна. И да се изкачим да не падаме ние. И така, си сме долу. Без да умираме. При най-голяма възможност и старание. Добре, тук сме. Два картофа. Окей. Става. И къде остана? Ето го. Не! Как можех да направя такава тъпа грешка? Хора, това беше апдейтът на Флорислава. Съвсем нов хелоуински, защото Хелоуин е скоро. Октомври 31. И не знам. Долу в коментарите, ако искате, може да напишете дали искате още Флорислава или какво искате друго на канала ми. Каквото и да е, нещо. Добре. И това беше от мен. И от Марто. Чао! Чао, хора!